Наистина ли си на 28? Наистина ли, млад и омагьосан? От своята любов необяснима, гладуваш в оная люта зима и правиш 300 върли поразии на българските влашки чурбаджии. И пиеш вино и захвърляш чаши по хилядите патриоти наши, дето могат само да говорят и не могат само да се борят. А ти си млад, на 28. Но в теб въпроси страшни се кръстосват. В теб изгаря и в теб се ражда космична мъка и космична жажда. И ти, прогледнал чак отвъд, далече, мълчиш и пишеш сам. Настане вечер. А ти си нежен и сантиментален в този век ужасен и брутален. Наверно там, на другата планета, ти би възпявал своята венета. Не би така отчаяно се люшкал между стиха и сабята хайдушка. Защото няма никаква причина, освен една, с името Родина. Кажи ми в таз борбата и страшно кратка, наистина ли и смъртта е сладка? И там, сред пролетните горски листи, наистина ли ти не се замисли, поне за миг, поне за малко време, че жив ще бъде онзи, който дреме, а ти ще бъдеш мъртъв и безчувствен, и после вълк и самодивски устни? Не, ти си мислил, ето писъмцето, което почва с мила ми венето, което свършва не с вик, не с дума, а с парещата песен на куршума. И тази песен, чувствам, продължава да ни окриля или натъжава. Макар и страшна, и макар опасна, тя все пак е наистина прекрасна. От смърт родена, тя е вече жива. И знам, абсурдно е, но е щастлива. Защото няма никаква причина, освен една, с името Родина.